Здравейте! Много се радвам, че съм тук и много се радвам, че виждам толкова много хора. Днес съм дошла, защото обещах, когато се подготвихме за Беги ключе, да ви разкажа как, като ядем тази ябълка, ще спасяваме планетата. Тази ябълка точно. И защо всъщност говоря точно за тази ябълка? Ами тази ябълка всъщност е от ето това дърво тук. И тази ябълка я отгледал ето този човек в ето тази градина. Това между другото е баща ми. Ние имаме една много малка градина, тук наблизо в София, в която си гледаме не всичко, тъй всички положения, но си гледаме много голяма част от плодовете и зеленчуците, които консумираме в съответния сезон. И много често, когато съм вкъщи, например си приготвям нещо, което сме взели от градината или просто директно си го ям, си мисля за това как сме го отгледали. Или дали, например, тази година е по-тежка, защото, примерно, тази година беше по-тежка за ябълките. Те станаха много големи, но нямаше толкова много заради съответните климатични промени и така нататък. Но докато я хапвам и си ги мисля тези неща, мисля си как може да го направим по-добре или нещо такова. Но също време си задавам и другия въпрос. Колко всъщност често се замисляме за това, което слагаме в чиниите си и после ядем? Дали просто не го подминаваме като нещо, което просто на крак сме хапнали? Или наистина да се замисляме за това, кой е отгледал тази храна, как я е отгледал, после дали туда да е бил, дори на този човек е бил честно отплатен. И стигам до, за мен, малко тъжното заключение, че понякога всъщност не се замисляме достатъчно за това, което ядем. И то е тъжно заради резултатите, които има това незамисляне. И те могат да бъдат дори стряскащи в някои моменти. Например, едно проучване на Националния център за обществено здраве и анализи показва, че от 1998 до 2011 година в България имаме повече от двоен ръст на процента ученици, които са с проблеми, свързани с затлъстяване или наднормено тегло. Цяло изследването показва, че между 40 и 50% от учениците в момента в България имат нездравословен начин на живот. Това е отражение на една тенденция, която не се случва само в България, при никакъв случай, ами и в целия свят. Има данни, дори още по-стряскащи, за деца, които са в по-ниска възрастова група от ученици, под 5 години, от 2013 година, например, че имаме около 40 милиона деца по света в тази група под 5 години, имат същите проблеми, свързани с затлъстяване и наднормено тегло. Също така се правят и прогнози, че сегашното поколение на децата ни ще бъде първото поколение, което ще живее по-кратко от поколението на родителите им. Това са едни наистина много стряскащи прогнози, но в същото време могат и да не станат реалност. Можем да имаме хранителна система, която вместо да ни разболява, вместо и да ни убива, да се грижи за нас, и да ни захранва по такъв начин, че ние да правим всички невероятни други неща, които бихме могли да правим. Тази система, ние можем да бъдем част от нея, ние можем да я създаваме. Тази система може да не трови не само нас, може да не трови и планетата ни. Защото в момента храната и начинът, по който се произвежда тя, не само трови нас, трови и нашия дом, земята. В системата, която в момента произвежда голяма част от храната ни, така нареченото индустриално земеделие, се случват отново много стряскащи неща. Това са данни от 2007 година, според които за един час в Европа, за производството на голяма част от храната ни, храната на животните, които после консумираме и така нататък, са били използвани 269 тона пестициди. Това се равнява, както виждате на графиката, горе-долу 9 пълни контейнера с пестициди на час. А може и да не е така.
Има и друга система. Може да отглеждаме храната си без нуждата от тези химикали. Може да отглеждаме храната по такъв начин, и има хора, които го правят, по които се грижим за баланса в екосистемата. Няма необходимост да се борим срещу вредителите, ами те са част от тази система и даже ни помагат за това да отглеждаме една по-здрава храна, една по-добра реколта. Но това е стига да искаме тази система да изглежда по този начин. Нещо друго, което се случва в нашата хранителна система в момента. Често си говорим за това как, и не само ние, ами в световен мащаб, се говори за това как населението се увеличава, 2050-та ще станем над 9 милиарда, някой ще трябва да ги изхранва тези хора. В същото време обаче, в момента се произвежда достатъчно храна, за да ни изхрани, само дето тя до голяма степен се изхвърля. Отново данни за този път за Европейския съюз. Храната, която изхвърляме на година, може да изхрани над 149 милиона души. Това е средно, населението на три държави взети заедно, Италия, Австрия и Германия. В същото време, обаче, отново, храната може да не бъде изхвърляна или въобще хранителната ни система може да не изглежда по този начин. Може, например, да не се интересуваме чак толкова за така наречения търговски вид на някой даден продукт. Можем да се интересуваме много повече за това какво вътре се съдържа и по какъв начин е произведен, отколкото за това да се стараем всяка една ябълка, примерно на щанда, да изглежда по абсолютно същия начин като другата. И много хора го правят. Има производители, които се грижат точно за това. Има фермери, не само на теория, ами на практика има хора, които наистина се грижат за нашата околна система, околна среда и се грижат и за това да имаме една наистина здравословна и добра храна. Мога да дам пример с, бих ги нарекла, мои приятели, това са Кевин и Тина. Те съвсем скоро са живяли в Лондон и в един... имали са всичко по критериите на дани хора, всички неща, които могат да имат, но са чувствали една празнота, чувствали са, че не им харесва начина, по който живеят и по който се произвежда храната, която трябва да консумират. И затова взимат едно такова много смело, по мое мнение, решение, но решават просто да изоставят целият този живот, който са имали там и да се пренесат тук в България. Те си създават една ферма, която е съвсем близо тук до София и си отглеждат голяма част от нещата, които консумират. Тук има една снимка на това е Кевин с прасетата, които с много голяма любов отглеждат. И те имат една такава много, много, много красива идея за това как трябва да изглежда храната ни. И много обичат това, което правят. С изключително голяма любов разказват за начина, по който се грижат за храната. И с много голяма любов аз виждам как те искат да я споделят с други хора. Нали, стига те да искат да са потребители на това, което те правят. За тях наистина храната е начин да се отблагодарят от една страна на земята, която ни дава тази храна, и също така и да се отблагодарят и на хората, които после я консумират. Защото те, както казвам, много обичат това, което правят и за тях храната е любов. И те не са единствените хора, които се чувстват по този начин за храната, която отглеждат. Има много такива примери, включително и в България. Има изключително много хора, които това или е било част от тяхната семейна традиция, родителите им са били производители. Има хора, които тепърва сега се захващат с това, правят много грешки съответно, но и се учат на много красиви неща. И те за мен, включително в България, изграждат наистина една истинска идеалична представа за това как трябва да изглежда хранителната ни система. Рисуват една наистина много красива картина за това как
можем да живеем в синхрон с планетата и можем същевременно да отглеждаме една наистина здравословна и вкусна храна. Само че, ако ние не ги подкрепим, това може би няма да е бъдещето на нашата храна. Затова моят призив към вас е, че ние можем да бъдем част от това бъдеще, стига да направим, да се замислим и да направим това решение с избора, който правим всеки ден в чиниите си, да решаваме дали искаме, като ядем тази ябълка, да се грижим и за нас, и за нашата планета.